Гледайте 180 градуса. Светомир Цанов и Орлин Милчев. В това предаване ще ви срещнем с интересни млади хора от света на спорта, изкуството и бизнеса. По единствената здравна телевизия в България, Cop Health TV. Що 180 градуса? Е, триъгълник, аз ти и госта. Така 180. Винаги, всеки триъгълник. Ай, цифрички, да. Винаги ще е 180. Да, бе, и за 180. Ай, бай, ай, бай.